кажете, какви хубави дупки има на нашата магистрала Тракия. Прекрасна е, чудесна е, само че в лява лента. Така, включвам се, за да засегна една тема, касаеща наемодателите и какви рискове поемат те, завишавайки силно наемната цена на имота, който искат да отдадат. Първият риск, който поемате, е имотът ви да стои празен повече от 1, 2 или 3 месеца и тези пари, които сте загубили, много трудно бихте могли да си ги възстановите, на каквато и цена да го отдадете в бъдеще. Второ, поради липсата на кандидат наематели във времето, вие ще загубите мотивация и първият месец, ако сте имали 4 или 5 огледа, вторият 2 или 3 и на третият 1 или 0, първият човек, който се съгласи да наеме вашият имот, вие ще кажете: давайте да действаме, тъй като вие сте загубили своята мотивация и няма изобщо да имате претенции към него, а просто ще гледате да вземете тази сума и да кажете: о, да, отдадох си имота на еди каква си сума, и да бъдете щастливи, но тези 3 месеца няма кой да ви ги върне. Ако обаче имотът ви е конкурентен и е с правилна цена според района, в който се отдава, вие ще отдадете имота си максимум за 3 дни, като през 3 дни ще натрупате огледи и най-малко 5 човека, да не кажа и 10, от които вие да си изберете най-подходящият, който да обитава вашият имот. Така, изборът е ваш. Искате ли да имате избор и имотът ви да се отдаде в рамките на 3 дни и да не загубите много парички? Помислете върху тази тема. Поздрави на всички наемодатели!